Кои са групите в неравностойно положение? Групите в неравностойно положение са децата без родители. Хората с увреждания и тези, които са лишени по някакъв начин от достъп на информация. Честно казано, зависи какъв проблем разглеждаме и върху каква информация имаме. Те са, може да са много, може да са жените в риск, може да са самотните майки, хората с увреждания, хората с които нямат достъп до информация. Така че много зависи от проблема, който разискваме. Това са ромите, децата инвалиди и децата сираци в домовете. Групите в неравностойно положение са представителите на малцинствата, хората от различна религия и сираците, както и хората с психически или физически увреждания. Групите в неравностойно положение са хората от различен етнос, хората, които имат различна от възприета в България религия, хората с различни ориентации, хората с различни психически и физически отклонения, недъзи. Групите в неравностойно положение са децата, живеещи в домове, хората с увреждания, както и хората от различен етнос, религии и ориентация. Може ли една електронна платформа да е в помощ в процеса на интеграция на всички тези групи, които посочи? Определено да. Определено може да бъде, защото там се черпи първо информация. А за днешния динамичен ден, без информация и лесен достъп до... И без лесен достъп, просто... Първото, според мен, което е най-важно, е дали тези хора имат обучение върху работата с електронни платформи. Дали, защото те може да са от хората в неравностойно положение, в смисъл такъв, да не са образовани с технологии. Така че, но смятам, че второто, което е по-важно, за по-голямата част от тях, за тези, които са образовани, би била много подходяща да им помага. Да, може, защото по този начин ще се запознаят по-голямата част от обществото с съответните проблеми на тези социални изключения. Биха могли да се включат форуми, дискусии и ще се включат и други граждани. Мисля, че да. От гледна точка на това, че те могат да намират в подобна платформа комуникация помежду си, както и информация за различни видове помощ, от която те могат да имат нужда, например медицинска, психическа подкрепа и също така да се интегрират като общност помежду си. Разбира се, че може, възможно е и дори сме да твърдя, че днес в времената, в които живеем 21 век, тя даже е необходимост. Да, разбира се, защото по този начин, чрез електронна платформа, те могат да общуват помежду си, както и да имат по-лесен достъп до информация, което е много важно. Ти като бъдеш журналист, би ли работил в процеса на интеграция на така нареченото социално изключение? Да, определено бих работила. Това е един добър вариант за подпомагане интеграцията на даден тип хора. Според мен, не само бъдещи журналисти, ами всички хора, трябва да има една активна гражданска позиция по този въпрос. Трябва всички да работим за интеграцията на хората, които са социални изключения. Да, разбира се, бих работила за тази кауза. Имам интерес в тази област, но по-скоро не. Мисля, че би трябвало да работя точно в тази насока, защото ако не е в близко бъдеще, то един период за около 20-30 години напред в България, това ще е основен проблем с социалното включване на различни групи, етноси. А ти като бъдеш специалист по връзки с обществеността, би ли работила за този въпрос социалното изключение да бъде по-добре интегрирано и възприето от нашето общество? Да, разбира се. Мисля, че всички би трябвало заедно да работим по този проблем, защото само като работят всички по проблема, той може да бъде разрешен за бъдеще.